Was sagst du über die Schweizer Badeort, die Landschaft und der Würdig? Warum nicht? Ich möchte nur den ganzen Tag Sport treiben. Das ist alles, was ich möchte. Чуждоезиковото обучение в териториалната организация на научно-техническите съюзи в Ямбол от години има своите традиции. И ако курсовете по английски език са имали неизменна популярност, в учебно-методическия отдел на НТС Ямбол отчитат възраждане на интереса и към немски език. Реших да уча немски език, защото зная английски. Немски език е един от европейските езици, които биха били така много полезни и в работата ми, и за лично развитие. И така изчаках, докато се събере група, и съм много доволна за момента. Също така държа да кажа, че аз лично много харесвам немски език като език, за разлика от много хора, които смятат, че не е много благозвучен. В тази база учебна съм карала английски език. В института съм учила немски, съм учила френски език, руски език, и реших да променя, да уча и немски език, тъй като съм много доволна от обучението, специално в НТС. И започнах да уча немски език от нулата, от азбуката. И сега съм много доволна, тъй като доста напреднах и групата тук е много силна и дърпа много напред. Също преподаването е на много високо ниво. Самото обучение е на много високо ниво, базата е подходяща, графиците са поставени на видно място, правим много упражнения и на мене много ми харесва. Получаваме тук много знания, особено се нуждая за себе си, примерно в професионалното ми израстване. Работя в Палфингер, фирмата е австрийска и се използва немски език и ми е необходим за работата. В групите за напреднали преобладават курсистите, включени по програмите «Аз мога» и «Аз мога повече». Всеки от тях продължава обучението с мотивацията да ползва чужди език в своята работа или пък да намери реализация на трудовия пазар в Европа. Курсистите се справят много добре. Вече сме на второ ниво, А2, по европейската рамка. И в петък, съвсем наскоро, имаме втори изпит. Първи изпит, курсистите се представиха много добре. Даже отлично, не бих казала много добре само, защото повечето оценки са отличен. Оценка добър дори нямаме, много са мотивирани хората, с голямо желание посещават курса. Много добре се справят. На колко месеца са тук? От 3 ноември сме тук и до 20 юни трябва да привършим курс. С какво ниво ще завършат те, когато завършат? С ниво B1. Това е необходимо за работа в чужбина ниво, с което спокойно могат да се представят на интервю, да бъдат приемани на различна работа.